Здравейте, приятели! Днеска правя една кандидатура. Както гледате, както виждате, по-точно нещо като село съм направил, оградил съм с ограда. Виждате, тук има едно езеро и с лодка в него. Тук имам едно малко фонтанче. Тук една къща и сега ще я покажа. Има гости вътре. Пичовете са влезли вътре. Това прави човек. О, имате една жена. Ти за кой си се омъжил, ма? Ей, сега ще убия, ма. Ето умри. О, и отваря ми пусна. Бо. Трябва да ги избият тия тапаци. Чакай само. Стане. Тия тапаци, докато не ги избия. Бе, днеска какъв късмет имаме. Все ми дропват хубави неща. Като цяло не съм направил много масови постройки, според мен. Това не е масово, защото съм правил и още по-големи. Това е нещо като окраса тук. Това е маса. Да ви покажа тук. Това е нещо като рафт ли, какво там направих там. Не знам аз какво съм направил. Да. Сега тук имам една малка кухня, както видите. Като цяло искам, както гледам, моя приятел е в сървъра ви. Надявам се да ме приемете. Но сега няма да наблягам толкова на това. Много ми лаки, кое е това? Какво направих, бе? Тъпсам. Вие снимка направих. Тъпсам. Това е ферма. Както виждате, за дини, тикви, жито, шугарки. Това е за къмпинг, пикник. Това е нещо като басейн, да, много яко. Това е едно огромно дърво, както видите. Не ми харесва този вид на това дърво, ама не знам на вас дали ще хареса. Не, сега вие преценяте, не аз, нали? Сега, да гледаме. Тук нищо няма. Това е, да, забравих да ви кажа, това е нещо като малък хотел за приемане на гостите. Гостилница нещо. Има и втори етаж. Сега ще ви покажа и втория етаж. Тук има лукове, брони, тя. Тук какво има, бе? Не се ли отваря това? Че много лаки, бе, човек. Много топло вътре. Тук имаме една конюшня. Както виждате, имаме един хубав кон, който тича бързо, но може да скача. Тъпака. Нали е? Брато, не бе! Къде отиваш, луто? Стой тука. Не бе, няма да се слушай. Добре. Сега да ви покажа Enchanting Room. Точно. Тук също е и за правене на отвари, на ковални има. В честовете има айтами. Тук е какво? Мислих, че има скелет. Тук е фермата ми за кокошки. Да. Видът е много готин. Моркови има там да си ядат тъпите. Тук имам нещо като езерце пак. Много лаги, човек. Кой това?
това да ви покажа. И тук имаме едно езерце. Не се е получило много добре, ама все пак. Той е тъпия кон, откъде излезе, ще го убие. Фермите показах. А сега най-хубавата ми къща. В този свят, по-точно. Да. Много ми лаги. Дано в клипа да не лаги. Поне. Тук е изпълня и всичко. 3 в 1, кухни, крафтинг тейбъл, честрон, всичко. Тук имаме един гост. Гладен ли си, брато? Ето изяш меча ми. Още ли си гладен? Ето. Тук е нещо като маса имаме. Маси. И тук е тераста. Чакайте само, ще направя един, ама. Вижте ми скинах и без там. Сега да го правя. И да, като цяло това е всичко от мен. Надявам се да ви е харесало и дано да ме приемете и чао!